Бяла риба. О, много хубаво, брат. Не знам. Преди да започнем с клипа, ще ви разкажа малко повече за моята страница във Facebook Kurte Fishing. Там качвам най-различни снимки от рибовните ми излети и новостите в бранша, като се старая да публикувам ежедневно. Също така ще съм ви много благодарен, ако я харесате и ме подкрепите в това, което правя. А сега ви пожелавам приятно гледане! Здравейте, драги колеги и приятели! За тези от вас, които не ме познавате, аз съм Кук от моите рибари и докато отзад приготвя финалните штрихи от лодката, ще ви разясна днес какъв рибов ще практикуваме. Дошли сме на един немалък язовир, горе-долу той е с размерите на панчарело, може да е малко по-голям, като тук има средна популация от бяла риба и доста добра такава от костур. Разбира се, главната ни цел ще бъде бялата риба, но и костура няма да бъде отказан в нашата лодка. Ще пробваме, разбира се, най-различни видове силикони, от малки шадове до по-големи такива, ларви за костурите, като те ще бъдат монтирани по най-различни начини. Вчера дойдохме тук на свечеряване да видим какво е положението, пробвахме малко от стената, като сега ще видите един кадър от вчерашният ни излет. Ето катата с първата риба за деня. Бяла риба! О, много хубаво, браво! Всичко това се случи в рамките на 15 минути, защото ние дойдохме малко преди зале слънце и тата имаше слука на сличат 5 см да удари една хубава бяла около 400 грама. Сега главният ни план ще бъде да излезваме пред стената, защото не сме взели двигател, днес ще пробваме с гребла, но понеже стената е близо на не повече от 200-300 метра, отивам до нея с гребла, като ще пробваме най-различни техники, като ще започнем, разбира се, с силикони около дъното. Ще се опитаме да намериме къде се придържат рибите, дали са по-навътре, дали са по-към брега, като разбира се се надявам да открием тяхния перфектен хабитат, където те в момента обитават и да успеем да ловим някакво риби. Ако сте нови в канала, ударете по един палец нагоре, абонирайте се и ударете камбаната, за да получавате известия, когато публикувам ново видео. А сега ви пожелавам приятно гледане! Не знам. Да, на сличара. Спокойно, не е голям рибата. О, костурно. Ето уникалния костур, приятели. Ударим на сличат. Точно на пропадането. Проследим на 2-3 пъти. И накрая успя да ме взе убедително. Красота. Ето че вече сме на брега, за съжаление духна доста силен вятър, който не ни позволи да останем във водата, като сега ще продължим нашия рибов от брега. Ще наблегнем на костурите, поради факта, че бяла риба от брега малко по-трудно да хванем отколкото от лодката, затова сега слагаме 5 см сличадове и започваме с риболова около стената и местата до нея. Ааа, нековяло на слича. Ма, той е голям, бе, колко? Ау, трофей. Ма не, хубав, какво? И то, като гледаме трофей. Охо.
Той е по-трофен даже. Шегувам се, бе, аз иронично говоря, те тия костури са... Това е малко по-хубав. Не монтажа, а и силикона направо. Марто се разписа. Еми да. Добре.